По искане на Здравното министерство, Националният съвет за тристранно сътрудничество разгледа постановлението на Министерския съвет за изменение и допълнение на наредбата за медицинската експертиза, въведена през август 2018 година. Резултатите от направения анализ показаха необходимост от допълнително прецизиране на текстовете на наредбата. В тази връзка Националният съвет за тристранно сътрудничество разгледа проекта на постановление на Министерския съвет за изменение и допълнение на наредбата за медицинската експертиза, внесен от министъра на здравеопазването. КРИБ подкрепя проекта на постановление, останалите работодателски организации не подкрепят, синдикалните организации се въздържаха също от подкрепа на проекта на постановление. В момента при определянето на експертното решение се взема предвид само основното заболяване. Само ако то носи поне 80%, а сборът на съпътстващите поне 50%. На хората се дават и допълнителни 20%. Министерството на здравеопазването предлага хората да получават 20% за съпътстващите, ако поне две от заболяванията са над 50%. Този анализ през тези 6 месеца показа наистина, че трябва да има промяна и промяната предвижда този максимален процент на увреждания да се определя за хората, които имат две и повече заболявания, като поне две от тях са с 50% степен на увреждания. Ние преценихме, че това е решението, което ще даде най-голямо съответствие между процента на увреждане и реалното здравно състояние на българския пациент, на българския гражданин. Другата нужна промяна според здравния министър е въвеждането на международна система за класификация на болестите или всяко заболяване да има код. По този начин ще се прекратят злоупотребите с фалшиви телкове. Другата голяма промяна, за която може би никой не споменава в момента, е въвеждането на международната класификация на болестите, 10-та ревизия, т.е. всяко едно заболяване срещу него ще има определен код. И в експертното решение на ТЕЛК-овата комисия ще съществува този код. По този начин засилваме контрола върху процеса, ще има прозрачност и проследимост на решенията на ТЕЛК-овите комисии, няма да се дават проценти за болести, които не съществуват или да се завишават проценти, за които не трябва да се дават за определени заболявания. През януари тази година прокуратурата разкри, че стотици милиони левове са източени с фалшиви решения на ТЕЛК в цялата страна. Очакваните промени в системата целят решението на този проблем.